Чакай, една секунда. Ало. Ало. Чакай, Какво правиш? Много приятно. Моля? Да. Къде? Къде го видя? Коя спирка? Защо? Какво? Какво? С кой си? Да, с кой си? Кой да ти кажа? Мисля, че си Кой ми праща поздрави? Много си пекана, много добро добре. момиче, с което За него. на 16 април беше много забавно. Да, момиче, много пекана и трябва пак да си изям. А за да Натаня отговора, трябва да изчакаш малко, ще отговори по телефона. Знаеш кой реч трябва да затварям? Защото в момента мога да говоря, много добре. Та-да-да-да. Моля? Не е в нас. Утре? Още нямам планове. Добре, хубаво. Има киви? Няма киви. Има киви? Няма киви. Има киви? Няма киви. Има киви? Няма киви. Добре. Има киви? Няма киви. Има киви? Няма киви. Ай, по обяд някъде. Секунда. Не ми се хвана плаш. И на мен. Наталя Ранникова коментира бахти въпроса. Сам съм. Такова утре по... Аре към 3 някъде в Оникс. Сега половината аз ще цъфни 3 в Оникс. Готвах си. Какво? Ай, пич, на мен не ми се хвана на плаш. Ай. Кой беше? Кристиян. Давай. Какво? За Надя. То записва ли? Да. Надка, какво да ти кажа? Много да Събирали сме се заедно цяло лято, даже 2 лета. Пекана си, готина си и да. Айде, чао, че стана 2 минути.